човешки и божествени планове, шокиращи предсказания на Христос и Мохамед. Според ислямските хадиси, предания, пророка Мохамед алейхиселям предупреждава както за голяма чума, която предстои в последната епоха с думите: смъртната зараза ще поразява сред вас като стадо овце. Така и че от признаците на часът е внезапната смърт. За справка, Сахих на Бухари с номер 3176 и Сагир на Табрани с номер 233. Кибератака на глобално ниво ще удари инфраструктура, транспорт, електричество, топлофикация, банки. Същевременно ще има свое участие и във втората, в кавички, пандемия. Ще започне възстановяване на всички сфери на живота, налагане на нова банкова система и въвеждане на новия дигитален свят. Това ще рече масовото използване на компютърните технологии от страна на потребители, организации и индустрия, заедно с различните социокултурни последствия от навлизането на цифровите платформи във всички области на живота. Военните учения, превъоръжаването и подготвянето за Трета световна война между великите сили НАТО, Русия, Китай, Америка и прочее, само ще вдига градуса на международното напрежение, но нищо повече. Според Новия завет, ние сме в подготвителната фаза и все още не е дошло времето за световната война и катаклизмите, но те предстоят. За справка, Матей глава 24 стих 6. Всяването на страх и паника по образец на световната истерия за, в кавички, пандемия, но този път за предстояща глобална война, ще принуди народите в името на мира да се съгласят за формирането на световно правителство. Борбата за нов световен ред започна с атаките в Ню Йорк на 11 септември 2001 година. Утвърди се чрез приложението на глобалната пандемия 11 март 2020 година и ще постигне своя окончателен успех чрез противоборство срещу, в кавички, пандемията. Планът голямото зануляване включва глобална пандемия и справяне с нея. Ще наложи големи промени, които ще оформят новият световен ред. За справка, речта на принц Чарлз, наследник на британската корона и ръководител на годишната среща на върха в Давос на 8 юни 2020 година, както и изявленията на професор Клаус Шваб, ръководител на Световния икономически форум, който организира ежегодната среща на върха на някои от най-богатите и влиятелни хора на света. Световното правителство, чието седалище е Ню Йорк, властвало в сянка години наред, вече ще има церемониално представяне, публичност и узаконяване. Новия завет разкрива дълбоката държава на САЩ, като описва подчинението на всички земни лидери пред тайната власт на жената, държаща в ръката си нещо като чаша, а именно статуята на свободата. За справка, Откровение, глава 17, 18 и 19. Ню Йорк е дом на главната квартира на ООН, включително СЗО,
център е на международната дипломация. Столица е на световните фармацевтични и петролни индустрии. Той е финансовата столица на света, Уол Стрит. В Ню Йорк се говорят 800 различни езика. Силно глобален град, повтарящ съдбата на стария Вавилон. Неофициалното световно правителство след събитията от 11 септември 2001 година започна последователна война срещу религията, религиозните съпротивителни сили и формира международна антитерористична коалиция, която не само окупира Ирак и Афганистан, но с невиждана досега численост на международните сили на ООН ще окупира и Сирия. Това е част от плана Велик Израел от Нил до Ефрат. Войната край река Ефрат е спомената в трите големи религии и е посочена като началото на световна война между Обединените нации и представителите на религията. Известна е още като Армагедон. За справка, Псалми глава 2, стихове от 1 до 12 и Откровение глава 16 от 12 до 16 стих. Пророка Мухамед, алейхиссалям, доуточнява подробности, като говори за нарушаване на примирие между исляма и западняците, след като вече заедно са воювали срещу общ враг. И днес ние виждаме, че общите им усилия бяха насочени срещу комунизма на Русия. Също така той говори за изпращането на 80 национални знамена, а под всяко знаме 12 000 войника. Според пророка Мухамед, алейхиссалям, бъдещата война Мелхаме Кубра, Армагедон, ще бъде между неговите войни, т.е. войните на исляма от региона, подпомогнати от изток, и представители на международните сили, които ще са пришълци от запад. За справка, Сунен на Абу Давуд с номер 4292, Сунен на Ибн Маджех с номер 4089, Сахих на Бухари с номер 3176, Сахих на Муслим с номер 2899 и други сунитски източници на исляма. За да се изпратят международни сили в Сирия по плана Велик Израел от Нил до Ефрат, съгласно устава на ООН е необходим междусъседски конфликт. Този конфликт ще бъде изключително кървав, като 90% от воюващите ще се избият помежду си. И трите съседни военни формации ще са с мусулмански происход, а примамливият повод ще бъде природно богатство край река Ефрат. Никой от страните няма да сполучи. Пророкът Мухамед, алейхиссалям, единствен предупреждава за такова събитие. За справка, Сахих на Муслим с номер 2894, Сахих на Бухари с номер 7119 и други. Предшественик както на това събитие, така и на изпращането на международни войски ще бъде пресъхването на река Ефрат. За справка, Откровение глава 16, стихове от 12 до 16 и споменатите по-горе суннитски ислямски източници. Официалното световно правителство ще превърне човечеството в световен електронен концлагер. Просторната земя ще се стесни за хората и най-вече за религиозните от тях. За справка, Мустадрак на Ал-Хаким с номер 8438. Този, който се придържа към своята религия, ще бъде като този, който държи горящ въглен. За справка, Сунен на Търмизи с номер
2260. Земята ще се изпълни с неправда и гнет до идването на Ал-Мехди, според ислямските предания, или Агнеца, според новозаветните библейски предания. Световното правителство ще обяви свой духовен лидер. Правителството ще обяви Месията за обединител на всички религии. Ще го короняса в Йерусалим и ще го представи за Божий син или Бог. За справка, Второ Солунци, глава 2, стихове 3 и 4. Във всеки дом, на всяко бюро и във всяка длан има плазма, монитор и смартфон. Важна част от живота ни. Почитаме Google и Apple. Фейсбук ни познава по-добре от собствените ни родители. Изкуственият интелект може да създаде виртуален образ на всяко лице, т.е. двойник, въз основа на наличните отворени данни от социалните мрежи, снимки, харесвания, информация за хобитата на даден човек, данни за покупки и работа. Той може да създава не само холографски изображения, но и основата на чат-бот въз основа на цялостен анализ на личността на човек. Патент за създаване на чат-бот, който пресъздава самоличността на починал човек, бе предоставен от службата за патенти и търговски марки на Microsoft в САЩ в края на 2020 година. Благодарение на иновацията, роднините ще могат да, в кавички, комуникират с виртуалния бот на починалия. Високотехнологичната мрежа 5G ще облъчва хората с ефектите на технологията 9D – виртуална реалност. Не само по стадионите, но и навсякъде в нейният диапазон. Хората ще бъдат принуждавани да участват в фантастични филми. Манипулацията е толкова голяма, че хората трудно ще могат да разграничават реалното от илюзията. Възползвайки се от високите технологии, в кавички Месията на новия световен ред ще прави лъже чудеса. Всички Божии пророци са предупреждавали за този лъже Месия, който чрез лъже чудесата си ще се обяви за Бог. Пророка Мухамед, алейхиссалям, още преди 14 века ни дава доста подробни описания от бъдещия живот на този духовен водач, които отсъстват в предупрежденията на предходните пророци. Ще бъде сляп с лявото си око, докато Бог не е сляп. За справка, Сахих на Бухари с номер 3184 и 6598. Ще нарежда от небето дъжд да вали, ще разчленява хора и ще ги изглобява, ще убива и съживява. Хора, които му опонират и не го признават, ще осъмнат без финансови средства. Това, разчетено на съвременен език, най-вероятно означава, че той ще им блокира електронните банкови сметки. За справка, Сахих на Муслим с номер 5228. Според Новия завет, Исус, Иса алейхиссалям, го нарича лъже Месия, антихриста, човекът на греха, синът на погибелта, но не дава подробности за него. Звярат не е споменат като антихриста, което предполага, че звяра ще издигне антихриста. За справка, Матея, глава 24, стих 24. Първо Йоаново, глава 2, стих 18. Второ Солунци, глава 2, стихове 9 и 10. А пророкът Мухамед, алейхиссалям,
го нарича измамник, деджал и препоръчва да се четат първите 10 знамения на Сура пещерата срещу неговия замисъл. За справка, Сахих на Муслим с номер 2937. Официалното световно правителство, заедно с неговия духовен лидер, ще управляват народите за кратко време. Според библейски текст, 42 месеца, т.е. 3 години и 6 месеца. За справка, Откровение глава 13 стих 5. В предвид изключително тежките дни, споменатата времетрайност е несъмнено пагубна за народите. Според друг текст, дните на Антихриста ще се съкратят, за да се спасят избраните. За справка, Матея глава 24 стих 22 и Марко глава 13 стих 20. Но не се споменава техния брой. Пророка Мухамед алейхиселям отрича всички текстове, които се приписват на Исус Христос, Иса Месих алейхиселям, а не са негови. Той доуточнява, че Деджала ще властва само 40 дни, като първите ще бъдат много по-тежки от останалите. За справка, Сахих на Муслим с номер 2937. Краят на световното правителство ще дойде от самото него. Вървейки по стъпките на Римската империя, то ще сподели и неговата съдба. Русия, притисната от вътрешните си проблеми и от завоевателната политика на НАТО, ще накара Сърбия да наруши международните си ангажименти и да предприеме етническо прочистване на единствената под неин контрол, заселена предимно с мюсюлмани, област Санджак. Нека да припомним, че по време на процедурата на импичмент през 1999 година бившият президент Елцин се възползва от ситуацията в Сърбия, за да отклони вниманието от себе си, да спечели време и да се оневини. На фона на световната диктатура, това самоволие на Сърбия ще бъде разчетено като израз на предупреждение на дългата ръка на гневна Русия. Най-потърпевшите от новия световен ред, съчувстващи на геноцида в Санджак и имащи възможността да се възползват от новата ситуация и да отмъстят, са наследниците на Ирак. В резултат на икономическите санкции в Ирак през 1990-те години умират 500 000 деца по данни на УНИЦЕФ. Според бившия главен прокурор на САЩ Рамзи Кларк, броят на загиналите от 1990 до 2002 година вследствие на ефектите от икономическите санкции, бомбардировките и отравяне с обеднен уран е 1,5 милиона души. Това са официалните данни на САЩ. Наследниците на Ирак не само ще интерпретират изненадващото неподчинение на Сърбия като ясен знак, че Русия вече не смята Третата световна война да се провежда по американски сценарии, но и ще нанесат първи отмъстителен и опустошителен удар срещу Ню-Йорк. Ударът няма да се различава особено от този върху Хирошима и Нагасаки, защото е сравним с последиците на вълни от хвърлен в дълбока вода камък. Според Новия завет, когато оказват мир и безопасност, тогава ще ги постигне внезапно погубление, като болките на непразна жена, и никак няма да избегнат. За справка, Първо Солунци, глава 5 стих 3, Откровение, глава 18, стихове от 4 до 8
и 21 до 24. Американски научно-популярен филм Нострадамус – човекът, който видя бъдещето от 1981 година. Режисиран от Робърт Гуент. Възползвайки се от назрелият конфликт между САЩ и Русия, който ще излезе от американския сценарий, ислямският свят ще се обедини в нов съюз. Бъдещите международни сили на ООН и Антихриста Деджал в Сирия ще бъдат напълно унищожени от наследниците на Ирак и техните събратия от изток, които ще използват оръжия за масово унищожение. Това е Мелхаме Кубра, Великата битка или Армагедон, хълма на поражението. Битката на Антихриста ще бъде насочена срещу царе, идващи от изгрев слънце. За справка, Откровение глава 18 стих 12. Пророка Мухамед алейхиселям доуточнява, че ще излязат черни знамена от изток, ще ви избият, така както никой друг народ не го е правил. И също, когато видите черните знамена дошли от Хорасан, т.е. област, обхващаща части на Афганистан, Туркменистан и Иран, присъединете се, дори пълзешком в снега, защото сред тях е халифа на Аллах Ал-Мехди. За справка, Муснет на Ахмед, том 5, страница 277, Сунан на Ибн Маджех, том 2, страница 1366 и 1368. Мустадрак на Ал-Хаким, том 4, страница 463, 464 и 502 и други сунитски източници на исляма. Войната ще прерасне в Израело-арабски конфликт, който няма да бъде режисиран от великите сили и никоя велика сила няма да стои зад Израел, защото те ще са ангажирани помежду си. Израел ще бъде погубен като господстваща сила. За справка, Матея, глава 24, стихове от 15 до 18, филма Нострадамус – човекът, който видя бъдещето от 1981 година. Този конфликт и като цяло Третата световна война ще започне в съботен ден и зимен сезон. Това съобщават както пророка Исус, Иса алейхиселям, според Новия завет, за справка Матея глава 24 стих 20, така и пророка Мухамед алейхиселям. За справка Муснат на Ахмед, том 5, страница 277 и Мустадрак на Ал-Хаким, том 4, страница 463, Сунан на Ибн Маджех, том 2, страница 1366 година и други. Трябва да се има предвид, че аномалиите с климата могат да изместят сезоните от обичайните дни и да завалят обилни снегове през пролетен или летен сезон. Турция ще бъде разтресена от масови протести след новината за геноцида на мусулманите в Санджак. В Истанбул ще протестират 70 000 души. В навечерието на този ден властта ще премине в ръцете на исляма. Това е според преданията на пророка Мухамед алейхиселям. За разлика от първото завоюване на Константинопол, при второто мусулманите ще го превземат без оръжие и стрели, а само с протести от текбир, т.е. религиозни призиви. За справка, Сахих на Муслим с номер 2920 и 2897. Под вътрешни и външни фактори Турция ще промени курса си, ще се откъсне от структурите на НАТО и ще се присъедини към нов съюз. Вместо да се сражава с Русия в Черно море, възползвайки се от реалния конфликт между великите сили, който няма да бъде под нечии сценарии, тя ще се върне на Балканите като непобедима регионална сила.
Според преданията на пророка Мухамед алейхиссалям, в последната епоха Ахър Заман, не само Константинопол, днешен Истанбул, но и Рим ще бъде завладян от исляма. За справка, Муснад на Ахмед, том 11, страница 225, Мустадрак на Ал-Хаким, том 4, страница 555, Сунен на Термизи с номер 2239. България ще бъде изправена пред дилемата да си остане западна колония и руска военна мишена, с всички последици като буферна зона на модерните високотехнологични оръжия на НАТО-Русия, или да последва примера на Турция. Ако се върнем за кратко в миналото, ще видим, че Второто българско царство, бидейки слабо да се справи с външни заплахи, е търсило многократно подкрепата на татарските войски от 1264 година до 1332 година. А в последните си години дори и на османските войски. Първо, през 1364 година срещу Византия, после през 1366 година срещу освободител на византийския император, по-късно през 1369 година срещу унгарската окупация и накрая през 1396 и 1444 година срещу кръстоносните походи. Дори и след освобождението си, България винаги е търсила подкрепата на по-силните. Първо Варшавския договор с бившата СССР, а после и на НАТО. България никога не е била самостоятелен фактор в съвременната си история, а решенията за нея ги взимат предимно великите сили. Няма по-удачен за България, региона и света развой на събитията от това да се избегне война между НАТО и Русия. Природните бедствия ще прекъснат с идването на новото господство. Строги, но справедливи закони, основани на набожност и висш морал, ще осигурят толерантност на верска, етническа и расова основа. Мир и разбирателство ще има между народите. Според Новия завет, из устата на агнеца излизаше остър меч, най-вероятно пламенните молитви, за да порази с него народите. И той ще ги управлява с желязна тояга и ще стъпче лина на лютия гняв на Бога Всемогъщи. За справка, Откровение глава 19 стих 15 и 2 Солунци глава 2 стихове от 7 до 10. В един от сборниците на хадиси откриваме следните думи на пророка Мухамед алейхиссалям. В последната епоха моята общност ще я сполети голяма беда от владетелят им. Такава беда не се е чула зад нея, докато просторната земя не им се стесни и докато земята не се изпълни с неправда и тирания. Вярващия няма да може да намери избавление, да се избави от тази тирания. Тогава Аллах, да се слави името му, ще изпрати човек от потомството ми и той ще изпълни земята с праведност и справедливост, така както бе изпълнена с тирания и неправда. От него ще са доволни жителите на небето и жителите на земята. Няма нещо, което земята да го е съхранила и да не го изкара, нито пък капка в небето, която Аллах да не я излее върху тях. За справка, Мустадрак на Ал-Хаким с номер 8438. Откриваме също, че е казал: няма да настъпи часът, съдния ден, докато земята на арабите не се върне в пасища и реки. За справка, Сахих на Муслим с номер 157 и Мустадрак на Ал-Хаким, том 5, страница 674. Последните години наблюдаваме аномалии на климата и виждаме обилни дъждове, отчасти и невиждан сняг на арабския полуостров.
В друго предание се казва, че на Ирак и Шам, Сирия, ще им бъдат забранени финансовите средства. По отношение на Ирак, съмишлениците на пророка Мухамед алейхиселям го попитали за произхода на забраната, а той им отговорил: от страна на чужденците. По отношение на Шам, Сирия, те го попитали отново за произхода на забраната, а той им отговорил: от страна на римляните, т.е. Запада. След това замълчал. После казал: в последната ми религиозна общност ще се появи водач, халиф, който ще раздава имане без да го отброява. За справка, Сахих на Муслим с номер 2913. Днес ние сме свидетели, че икономическото ембарго върху Ирак беше наложено през 1990 година от чужденците, т.е. Съветът за сигурност на ООН, а ембаргото върху Сирия през 2011 година само от САЩ и Европейския съюз. Тези и други подробности не се споменават в предсказанията на предходните пророци. Няма как пророка Мухамед алейхиселям да ги е преписал от тях. Той получава, че биографичните им книги не предават цялата истина нито за Авраам, нито за Мойсей, нито за Исус, мирът да бъде върху тях. Има доста мъдрости и истини, които са останали с вековете, но са смесени с много лъжи. Затова пророка Мухамед алейхиселям е изпратен от Бог да коригира грешките спрямо биографията и вероучението на предхождащите го пророци и да възстанови религията на общия Бог в пълната й чистота. Според Новия завет, агнеца, който ще се сражава с звяра, ще поразява народите чрез устата си, а Исус ще порази чрез дъхът на устата си, единствено Антихрист. За справка, 2 Солунци, глава 2, стихове от 7 до 10. Исаия, глава 1, стихове от 1 до 12. Пророка Мухамед алейхиселям също разграничава между религиозната общност умма или ислямския свят, описани от Исус Иса алейхиселям като невинната жертва агнец, а Ал-Мехди описан като яздещия на кон и предводител на армия от войни. Едва в края на войната идва ред и на слизането на Исус Христос, Иса алейхиселям, сред хората, който ще убие лично Деджала и като член на мусулманската общност и втори управник след Ал-Мехди ще продължи да прилага Божите закони. Според църковните лидери, агнеца това е Христос. Но ако наистина това е Христос, макар че никъде редом с агнеца не се споменава Христос, то това би означавало, че Исус Христос ще се присъедини към религиозните съпротивителни сили от изток на река Ефрат, т.е. мюсюлманите и техните войски. Те са посочени като съпротивляващи се на звяра и обвинявани без вина. Агнеца е символ на невинността. Всички вече знаем, че атентатите на 11 септември 2001 година бяха вътрешна американска операция и мюсюлманите нямаха никакъв пръст в това дело. А именно тази операция стартира широкомащабните завоевания на звяра. И звяра вършеше големи знамения, та дори и огън да пада от небето на земята пред човеците. За справка, Откровение глава 13 стих 13. Новия завет говори за широко известни факти от съвремието ни. Описва международната коалиция за борба с религиозния ислямски тероризъм, както и изпращането на международни войски в Близкия изток. За справка, Откровение глава 16 стихове от 12 до 16 и глава 19 стих
19. Свещения Коран при мюсюлманите не обсъжда подробно признаците на съдния ден, Апокалипсиса. Той говори повече за самия ден на равносметката. Предсказанията на Библията и сборниците от хадиси за пророка Мухамед алейхиселям са били обект на задълбочено проучване и анализиране от френския астролог Мишел Нострадамус, роден 1503 и починал 1566 година. Негови са думите: ще се роди водач на мюсюлманите в страната победителка Арабия. Арабската мощ ще превземе Европа, ще разпалва огньове и ще убива. Ще дойдат огромни военни тълпи от изток, през море и суша. Кръста ще бъде поразен. След това време, което ще се удължи в представите на хората, ще се обнови лицето на земята и ще бъде Златния век. От книгата Предсказания, издадена 1555 година. Като заключение, можем да отбележим, че самия Мишел Нострадамус ни е съветвал да не приемаме предсказанията като 100% неизбежна истина. Защото, благодарение на адекватни мерки, лошите от тях могат да бъдат предотвратими. По-скоро, те трябва да се интерпретират като предупреждения. Това ни съветва и американският научно-популярен филм Нострадамус, човекът, който видя бъдещето, от 1981 година. Неизвестността от бъдещето всява голям страх в душите ни, но с вяра, търпение и упование в всемогъщия Бог, страхът може да се превъзмогне. Страхът е от сатаната, шейтана, а сигурността и краят принадлежат на Аллах.